A bo najgoremia się, pak się dostał unboxing. Się unboxing е яко. Здравейте, твичери! Започнал съм много интересен проект, ще имам нужда от вашата помощ, сега ще ви обясня точно за какво става въпрос. Ако останете с мен до края на видеото, ще знаете точно за какво е тайният ми проект. Първото нещо, с което искам да ми помогнете, е при избор на кутия. Първо искам да ви питам кое ви кефи повече. Кутия с естествен цвят, такъв кашонест, или така бяла, както са твич фишинг чашите. Сега ще ви обясня защо, по-точно ще ви покажа. Вижте как изглежда на кашон и вижте как изглежда на бялото. Пишете долу в коментарите кой дизайн по-кефи. Натуралният цвят на кашон или този белия. Какво ще представлява тази кутия, ще разберете малко по-късно. Сега ще станете свидетели на най-голямата анбоксваница хора. Над 100 кашона с примамки, въдици и други интересни неща, в които ще се ровим. Надявам се Аделин да е тук. Така че да ми прави компания и да ми помогне при избора с примамки. Това, с което ще направим, е да селектираме точните примамки и точните цветове, които са за вас, за хора, които питат какво ми трябва. Ще има Pro Box, ще има и бокс за начинаещи. Сега правим селекцията. Тук си добре, айде! Супер! И Аделинчо идва тук-що, така че сме точни. Ще хелпим. На време! Не, аз писах, ще закъсля години се кухнат. О? На воднини се кухнята, еми, долу сифона. Се запушива тръбата и извърш сифона и спада. Мисъл, както то ръждясал толкова, където е болчето. Че явно се държава някакъв косъм и само бам, е така и спада целия сифон и всичко така вода. Аз усещам, защото Нели влиза в кухнята. Там в кухнята е видяла, че е вода всичко. И е ставало мазало. И днеска викам, Нели, отиваш. Сега купуваш и сега се говори по телефон, сега да купи за сифона разни глупости. Ей, сега ще присъствате на най-големия анбоксинг, само че повече от половината кашони ги няма. Така че анбоксинга няма да е най-големия. Абе, най-големия ще е, пак ще има доста анбоксинг, гледайте какво става тук. Ще анбоксваме яко. Сега те първо ще редим примамки за кутиите. Е, има метални поводи да се обесиш. Не бе, това са фурокарбонови по метър. Все тая фурокарбон. Фурокарбонови поводи по метър. За простори, си сушиш наденицата на тях. Идеята е аз и Аделин да ви ги селектираме по цветове, по размери, по подходящи за даден вид риболов и така ще ви улесним. Затова го правим този Twitch Fishing Box. Другото което е... искам да ви питам, според Аделин е по-добре всяка кутия да има штукарска кутия, да има кефалска кутия, костурова кутия или пастърова кутия. Аз се чудя дали да не направя микс кутия, просто примамки изненада. Как мислите вие? Пишете в коментарите. Аделин, според тебе? Според мен аз трябва да правя штукарската. Като най-много изяждания имам. Да, той винаги знае какво да подбере, така че да го изядат штуките. Не бе, как ще е по-добре според теб? По-добре ги разделиме на различни кутии, смисъл. Някакви, примерно, някаква лайтова или и някаква штукарска. Сега да кажем, че може да не ги делиме на отделно кефалски, отделно костурски, ама някаква по-лайт и някаква по-хард кутия. Защото зависи, все пак не се знае човека, примерно, ако има лайт въдица, пък ние му сложиме змията. Може да си сложи, това ще каже винаги, че мога да е на тъщата, примерно, е сложил монумент. Да, ама примерно това ще му свърши работа за тъщата, но друго нещо. Има много, ето сега примерно с кранковете, аз не мога да ги разделя ли чисто на кефалски и на костурски, защото според мен някакъв път се преливат нещата. Да. Сега примерно за мен е такова кранче, с който ще лови костури, с който ще лови кефали, нали? Мисля, аз много пъти съм ловил костури на кранкове едно време. Тоест си е примерно за лайтова и... Ими да, условно лайтова и това пък може да има и някакви специализирани кутии, които са само за штуки, само за костури, само за пастърви, само за кефали, нали? Там вече много строго може да се профилира, нали? Да. Пишете в коментарите долу какво е вашето мнение, как да селектираме кутиите по вид примамки, по вид риба и така нататък. Сега почваме тук големия анбоксинг, да ровиме да видим какво ще е подходящо. Сега събираме за първите три пробни кутии. Едната кутия ще е Pro, която ще е 100 лева, другата ще е 50 кинта.
За начинаещи. То не е за начинаещи, защото примамките пак ще са качествени и хубави, но просто ще е една идея по-ефтина и съответно и примамките ще са малко по-ефтини, за да може да си късате на воля, ако сте начинаещ, нали? Някои от примамките ще се миксират и в двете кутии, поне така смятам аз. Скивай бокса за 50 лева, примерно моска, моска 5 лева, PowerTail то е 13 лева, 18 лева, примерно или CC70 или CC40, 4Play за големите, Savage, Roach, Jerkster и за 100 такова е примерно Pointer-а, Lipster-а, то е Paddle Blacktail или да почне на ново. Не знам, аз чуя те по-скоро, според мен ще искат някакви повече примамки, за мислим, свободно да гледнеш нефтините. Повече има на количество, защото някакви... Повече има на количество. И в смисъл по-ефтини, да няма количество. Защото ти като си купуваш нещо, сега и започваш, но искаш да имаш максимално много... Ема то не е само за начинащи. То си е особено примерно тоя Pro Box-а. Какво да направим първо штукарски ли? Ето кого ще взема сигурност. Роуча. Виж, е, това също е яко. За 14.50. Да. Това Роуча, на него са и мал удари. Абе, на се втосах прилепа, човек. Белия прилеп. Да. Абе, това си е характерен. Мене ме кефи и сега ще ти покажа за лайт. Сторите за басовете, това. Да. Ще те пръска, аз съм сигурен. Да. Той не е само за басове, ами и за костури. Добре, примерно е тоя. Е, не е тоя с липлеса, че се води по-лесно. Е това. И те вече стигнаха 50. Пример. Ема то това е някаква голяма така... Тезна. Е, защо тук е перфектно, аз на това и на острова и на... Е, да, и на плевен на една баластиера, пак точно на него. И също карска си. Ти видя ли вчера е такива чай, ти покажа и шпала марки. Е, това е голям. Езерто Индо иде тук и показа. Е такива 5 штуки нафърлен някакъв с каяк. Ма къде е това? Аз ще заведа там къде си ти разпрачвал време с Сашка и пламнаха чорапите и якито. Ааа. То е много яко и там брутални штуки. Само наистина брутални. Мене е това ме кефи. В смисъл за всякакъв размер штуки, защото той иначе ти ясно мога да им вземеш големи, ма. Те масовите им штуки са такива по кило на хората. Ма той това фаща такива по кило, бе. Той това ми дари 700 грама. Ами, да. И ти си штукар, ти ще кажеш. 700 грама ми удари штукля. Ей, това го вода, той е джирк също. Тия, ма по-вред да взема единични различни цветове. Е, да, бе, да. Те тия са по, 2, по 12. Я ги сметни. Не, той джирка е 16.60, това е 22.90. И по-ши ги сметна и примерно ако взе тия 4 силикона ще са колко? 12. А за тях джиглови има ли? Ми, то има леки глави, така 10 грамови ли? А по-малки има ли? Абе, кога ще хвам много гръци за риби, че? Никога, няма да хода. Ходих що? Сега наскоро, отказвам се от гръцкия риболов. Що? Счупих си личната карта. Никога не е на гръци. Виж, ме е какво ме бих си го ползвал за костури. Ето това е мега яко. Няма никакви. По-мръзно е там. Вчера ги е пръснал. Да, Илян, знаеш къде е ходил? Е, сладка на майната си. Еми да, 2000 км отива ни връща. С лодка, пролодка навътре. Така де. А. Аз ти предлагам да отидем на Никити за едно какво? На Никити за едно. Не, в Гърция не отивам. След последния, даже ме заболе главата е сега като каза. Те, али я не ги взимам по пакети, или всеки по-отделно. То всеки по-отделно ще... Не, това пакет може да вземеш и си ми да стъкова. Не знам, как ти искаш. Фар, тайгър е чук цвят. Ча, и си фърли микрофон. Ти ако си до мен, не имаш нужда от микрофон. Ево, ето също е трепач цвят. Оранжевичкото за штука е убиец. Да, ще си взема такова за мен. Примерно и Урфенси от ние другите трябва да помисля. А тоя форплей човек, на острова мятахме трима човека и на мене ми удари, мятаме, слагам го него, преди това мятане 10 минути и с първото мятане ми уби.
не лети много, обаче пък ги цепи много. А такива от тия малките бобинки има ли? Тия са с резервни куки. А има ли други цветове? Примерно вземеш още едно такова. А другото е... Това ще работи. Изкеца на златна рибка. Ама защото тия са толкова, тия са 14.30. Пък онова колко беше? Какво е това? Това е много добро. Това е много добро. Малки штуки и костури мога си ловят на това. Това е много добро. Еми това е примерно едното. Чай направо ще ходим на там. Защото вътре има и глави, виж. Ага. Това е супер, бе. Ма това какви пари ще е? Какво става? Анбоксваме. Аз викам, ще анбоксваме най-много кашони в света на анбоксманицата. Идвам празно. Но малко свършиха нещо. Малко. Вчера беше, така. Да, бе, това ми е доволно кефали. На това може да видите клипа от Искара как лови кефали. Чакай да видим тук какво случи. Цецета. Да, по-скоро тук съм взел яката работа и единственото дребно дет съм взел е... Знам. Добре, че Аделин да вземе някакви дребни лайтови примамки, че аз всичко дет съм подбрал си е учи тука нагоре. Лайт, да. Тия на хората ще са им най-лесни за монтиране. И защото са готови. Ага. Бурашките ще видят малко зор, може би. Да, ама тия са по-скъпички. Еми общо ще стане към 15-16. А я го цъкни това да видим. Няма да е против. Няма, нали? Това даже има повече. Нищо да го видим пък толкова. Да, къв цвят да взема? Това добър ли? Това би трябва. Сега ще го взема най-такава. Ага, добре. Е и тая. Да, прави първо един комплект. Първо един? Ми първо един, за да сме наясно кой ще направи различни цветове. Мисъл, три различни комплекси, три различни цвета, примерно. Добре. Добре. Примерно ти кажа. Добре. Няма го виж това колко е. Колко е това? 18,90. Дебело. Не бе, тия ще станат 96-97. Там нека. Коя дърна? Да я спукаме, а? Епа да. Аз има дървена лодка, от тука е до тебе, виж. От тука до тебе. Знам бе, знам. Широк. Колко са? 99,85. Добре. И един стикер и стават 100. Айде също да направим с тия. Трябва да е около 100 лева. Плюс минус 96 и 85. Над лепилото? Аха, да. Я видим скърбин. Стане 103,5. 103, добре, екстра. Някой ще е на далавера с 3 ле. Аре, момче. Айде. Мерси, че ми помогна с лайт комплекта. Айде, че на другите сме помогнали. Че лайт комплекта нямаше да е лайт, ако аз го правих. Никой случай. Айде. Значи, твичери, много е важно вашето мнение тук. Тоест, бокса съм го преценил така, че ако струва 100 лева, примамките ще са на реална стойност 100 лева, колкото са в магазина, а бокса винаги ще е над тези 100 лева. 101, 102, 103, 105, 110, според зависи как се паднат примамките. Същото важи и за малкия бокс, който е 50 лева. Пишете долу в коментарите дали да има бокс само за 100 лева или само за 50 лева, или дали да има бокс за 30 лева. Освен, нали, че трябва да изберете цвета на кутията, дали да е бял, дали да е кафяв, може да гласувате в анкетата, която съм пуснал във видеото, ще го видите тук горе, има едно и, като цъкнете на него, там излизат анкетите и добавените клипове, които предполагам, че са ви интересни да видите. Ако имате някакви други идеи за тази Twitch Fishing кутия, много ще се радвам да ги напишете отдолу в коментарите, защото това все пак се прави с цел за вас. По-скоро Twitch Fishing бокса, дали да бъде изненадваща кутия, смисъл със сигурност ще има елемент на изненада и то приятна, надявам се, или да има освен Twitch и Fishing бокса, в който не знаете какво има, аз съм ви го селектирал аз и Аделин,
или да има Twitch Fishing Box по избор, примерно. Или да има ефтина кутия, която да е пък 30 лева с по-ефтини примамки. В смисъл, напишете вашето мнение в коментарите и вие каква кутия бихте си взели от тези, от тези варианти, които аз ви предлагам, или вие може да предложите съвсем друг вариант. Във второто видео ще отида да напечатам кутиите, ще подготвя няколко Twitch Fishing Boxа и вече ще може да си ги поръчите, така че да имате яки подаръци за Коледа. В щатите има подобни кутии, но там са Mystery Box, там още няколко бокса, но там е по съвсем различен начин, защото всички търсят баса. Докато тук има много повече видове риба, които да се търсят, там всичкият сладководен риболов е съсредоточен само и единствено върху баса. Другите хищници въобще не ги интересуват, ловят си само бас, за тях е религия. Така че другото, което ще е интересно, дали искате Twitch Fishing боксовете да са миксирани за всякакви видове риба, които обитават България, или да са строго профилирани само за щука, само за пастърва, за костури, кефал, микс, нещо такова. Ще съм благодарен за всеки коментар, който напишете по темата, бил той позитивен, градивен, хейтърски и така нататък, абсолютно всички са от полза. Не забравяйте да се абонирате за канала, натиснете subscribe бутончето тук долу, червеното бутонче, до него има една камбанария, ударете я и нея и така сте сигурни, че ще получавате нотификации. Хайде, до скоро и се надявам кутията да е готова преди коледните празници, така че да може да зарадвате близките си.